Здравейте на всички! Ако децата ви изпитват затруднения по математика, то останете до края, защото смятам, че това видео би ви било доста интересно. На мен като учител и родител доста често ми се налага да работя с деца, които имат затруднения в разбирането на числата и оттам, разбира се, с усвояване на действията събиране, изваждане, умножение и деление. Наскоро чух за един английски метод, който е разработен в Оксфордския университет и страшно много ми хареса техния начин на смятане. Става въпрос за едни плочки, които са математически и в тях с помощта на кръгчета, като дупки на самата плочка, са представени числата. И децата доста по-лесно успяват да си ги представят и оттам и да смятат с тях. Но тъй като ми беше много трудно да поръчам от Англия, отделно и ми излезе много скъпа доставката и не знам доколко си струва изобщо да се поръчва от тези плочки от Англия, помолих една приятелка да ми направи нещо подобно, с което да мога да науча моята дъщеричка да смята, която сега ще е първи клас, и отделно да си помагам с учениците в класа ми, които доста се затрудняваха по математика. И се получи нещо като игра, звездомат си го нарекох, защото при нашите плочки вместо дупки са звездички, за да бъде по-интересно на децата и за да им привлича вниманието. Каква е идеята? Всяко число е представено като плочка. Примерно това е числото 1, това е 3, ето го 2. В началото си играят много игри с пластилин, с очертаване, с закриване на очите и познаване коя е плочката. Колкото децата напълно да свикнат с подредбата и да правят връзката, че това всъщност е 3. Така им се създава визуална представа за числото, разграничават кое е по-голямото, кое е по-малкото и вече след това с помощта на наслагване на тези плочки една до друга започват да разбират много по-лесно процесите на събиране, изваждане, умножение и деление. Дори с дробите могат след това да смятат. Примерно, ако кажем на детето, че трябва да събере числото 3 плюс 2, то прави така: 3, слага 2. След това вижда, че това всъщност много му напомня на тази плочка, която то знае, че е 5. Слага я отгоре и вижда, че всъщност 3 плюс 2 прави 5. По този начин може също и да се изважда. Примерно, ако от 5 трябва да извадя 3, то слага по-голямата плочка 5, отгоре слага по-малката 3 и вижда, че всъщност му остават още 2 плочки. Значи 5 минус 3 е 2. Моята дъщеричка, както ви казах, сега ще е първи клас и я използвах, за да ви покажем как се започва стъпка по стъпка, първо какво се прави, след това какво се прави, защото осъзнавам, че има много родители, които те разбират метода, но изпитват затруднения в това да го обяснят на децата. Така че просто може да им пускате видеята с Яничка е дъщеря ми, и да видите доколко има смисъл изобщо да им купувате такъв тип плочки. Като казах купуване, сетих да ви кажа, че моята приятелка всъщност изработи малко повече комплекти, не само за мен, защото прецених, че не само аз се нуждая от тези ресурси. Те са в моя сайт, но пак казвам, не са много и е възможно бързо да свършат. И аз ще й кажа да направи още, но имайте предвид, че са ръчна изработка и може да се наложи да почакате. Но въпреки това, ако решите, има ги в момента в сайта, но ви съветвам преди това да изгледате първо останалите видеа, които ще качвам. И ако прецените, че детето наистина ще има нужда от тях, защото ако детето наистина се справя по математика, то няма нужда от този вид ресурс. Това е за деца, които или все още не могат да смятат, или се затрудняват. За умножение, деление и дроби също може да помогне. От гледна точка на това, примерно, да им кажем, че 3 по 3 са 3 на 3 места по 3 плочки тройка. Или, примерно, трябва да разделят 9 на 3. Колко пъти тази плочка би се събрала в плочка 9 от този тип. Или, примерно, ако е дроб, ако имаме дроб, ето, примерно, имаме 2 четвърти, има такива звездички, които се запълват. Значи, 2 звездички запълвам от 4, за да разбере какво изобщо означава 2 четвърти. Тези звездички също могат да се използват и за изваждането, т.е. ако имаме 4 минус 2,
запълва две дупки от числото 4 и колко звездички му остават. Това е за сега. Ако ви е интересно, последвайте ме и мисля всеки ден да качвам по едно видео. Първо ще започнем с запознаване на числата, различни игри, с които могат да запомнят, обчертаване на плочките, създаване на изображения с тях. Ако вие си измислите нещо друго, даже ще се радвам да ми го споделите, да го включа и аз. След това ще преминем постепенно към процесите събиране и изваждане без преминаване. След това ще ви обясня как става и с преминаване. И се надявам това да ви бъде полезно и децата да я разберат най-накрая тази трудна математика.